приказно зелено кътче в България, близо до Троянския манастир, тече река със страховитото име Черни Осъм. На името на реката е наречено и село Черни Осъм, където тази година Сдружение Балканка и Природонаучен музей Черни Осъм организираха лятно детско риболовно училище. Водите на реката са чисти и буйни и на места образуват малки водопади. Слънцето ту се показваше, ту скриваше зад облаци, но добрите рибари знаят, че най-хубавото време за риболов е дъждовното. В Зеленото училище участваха близо 70 деца, които дойдоха заедно с родителите си, за да разберат какви животни живеят в реката, да видят някои от тънкостите на риболова и най-вече да се научат да пазят биоразнообразието в реките. На 2 юни всички дойдоха на поляната на Природонаучния музей с усмивките си и желанието да разберат как с малки крачки могат да постигнат големи успехи. Същата хванахме 4 жаби. София, моята стенка малко бавно. Има ли някой система за... Готови ли сме с декларация? Дайте всички. Ти записвам името Мишо. Мишо ли записвам? Ма ние имаме. Ние имаме. Уважаеми гости, радвам се да видя доста много хора на нашето събитие. Аз съм Иван, председател на Сдружение Балканка, които заедно с партньорство с Природонаучния музей, всички ние заедно ще се опитаме да подпомогнем и да научим повече за опазването на река Черни Осъм. Здравейте, деца! Казвам се Моника и съм хидробиолог. Изучавам процесите в сладководните екосистеми в реките, язовирите и езерата в България. Днес ще ви покажа какво се крие в реката. По дъното на реката живее съществото на бентосните организми. Тук сме извадили едни животинки, които не знам дали... Елата, ако искате и вие да погледнете оттам. Дали сте виждали такива. Сега ще покажем. Това е хайверна жабка. Това са яйчица на жабка. Една пинцета някъде изчезна. Виждали ли сте тези животни преди? Аз съм ги виждал. Виждал ли си ги? Част от тези животни са свободно плуващи, други живеят прикрепено и се крият под камъните. Имаме ларви на еднодневки, сега ще ви ги покажа. Добре, ручениците по принцип са доста семейства и те си правят къщички. Те са много добър индикатор за чисти води, защото са чувствителни видове. Също така са много добра примамка и се използват за риболов. Приближете добре, може да видите. Да, това е перла. Само да видим. Ето тук. Може да си вземете и да я потърсите къде е. Перла, да, но ето ги, виж, дали? Имаме този вид тук, сме го уловили. Така, сега бутни с пръщието това надолу. Така, сега с тази ръка, с дясната държим въдицата. С лявата бутаме напред, това се казва дръжка. Бутаме напред и така навиваме. Навиваме влакното. Виждаш ли как ходи? Навива се. Горе-долу ето такова разстояние ни трябва от жабката, примамката ни, ето виша, до върха. Сега, следващата стъпка е показалец. Точно така. Каква е другата? Бигела, скобата. Отваряме. Даваме и рязко замятаме и пускаме. Пускаме. Забравихме. Така, добре. Сега затваряме скобата. Буташ и навиваш. Буташ напред, буташ. Добре. Сега затваряш и буташ напред, за да навиваш. Свеждаш върха малко надолу
за да може нави. Виждаш ли как ходи ляво-дясно? Ето това ядосва рибата. Добре. Браво! Точно така. Сега да дадем на дамата отново. И днес ще ви представя беседата за риболов. Моят помощник Георги ще дойде всеки момент. Той ще ви направи една кратка беседа за риболов на суха муха. Колко от вас са ловили риби? Колко рибари има? Той е 1, 2, 3. Днес ще ви покажем как се лови на спининг и на муха. Това са две техники за риболов на хищни риби. Ето тук може да видите, сме изкарали различни видове риби. Познавате ли ги тези риби? Това е щука. Колко голяма става? Не знаеш. А това? Някой знае ли какво е това? Попче. Не, прилича, но не е. Това е костур. А така, костур, браво, тебе ще стане рибар. А ето това е балканската пастърва. Виждате ли как е на червени точки? Тя е капеникава, зависи от реката. При някакъв път става и по-светъл цвят, но е предимно капеникава. Тази риба живее в река Черни Осъм. Тя е много ценна. Тя е царицата на рибите. И ние искаме да я опазим. Много е ценна за екосистемата. Значи реките са един биокоридор. Все да се представите, не знам дали са качали в метрото в София. Това е една тръба и в нея кипи от живот. Рибите са само един компонент. Сега ще ви покажа и малко примамки. Примамка нарича се воблер. Тя имитира рибка. В случая това имитира балканска пастърва. Сега ще ви разкажа за малко по-различен риболов. Той се нарича риболов на муха. Огромна част от храната на рибите, не само на пастървите, на всичките риби, са ето тези насекоми. И може би 95% от времето, особено пастървите, кленовете или кефалите и доста други риби се хранят с такива мушички, малки насекоми. Това, което ние се опитваме с нашия риболов, е да имитираме точно тези насекоми и имитираме всеки един различен стадий от развитието на насекомото. Сега, примерно, тези мухи, ето вижте ги ако искате, те са с утежнение. Дайте ги и на другите после да видят. Само внимавайте, че са доста остри куките. Те са с утежнение, защото имитират първоначалния стадий на развитието на насекомето, който е насекомото живее по дъното на реката. В някакъв момент насекомото, когато порасне, започва да се издига във водата и целта му е да стигне до повърхността на водата. След това ловим на ето такива мухички, които нямат утежнение, но нямат и плаваемост, т.е. носят се свободно във водата. И в някакъв момент, когато насекомите достигнат вече зряла възраст и са готови да излетят, те са на повърхността и на повърхността прекарат известно време, за да могат да си изсушат крилата. И точно докато им се сушат крилата, рибите много обичат да си ги похапват. Има и различни и други видове мухи, като например тези, които имитират, например, рибки, пиявици, червейчета имитират всякакви такива неща. И те са по принцип за по-хищни риби, като щука, например. Сега ще ти покажа набързо и след това ще ти дам ти да пробваш. Сега, принципът е малко по-различен от другите въдици. Няма тежест на края на линията, с която да изхвърлиш въдицата, с която да изхвърлиш примамката. Затова използваме този шнур. И реално хвърляме напред и назад и постепенно разпъваме цялата линия до дистанцията, до която искаме да достигнем, там където може би има риба. Не изисква особено големи усилия кастинга, самото хвърляне. Напред и назад хвърляме. И когато примерно въдицата стигне напред, когато мухата стигне напред и цялата линия се разпъне, отпускаме малко шнур, за да може да стигне по-надалеч. Това е малко по-различен риболов от спинингисткия, но е може би сложния, комплексния и интересния риболов и най-разнообразен. Сега нали видя как ти показах напред и назад как правих с въдицата? Виж сега, дай ще ти хвана ръката и ще хвърлим първо няколко пъти заедно. Така, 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 така. И общо взето, като часовниковата стрелка на 11 и на 2 часа. И когато решим, че дистанцията е достигната и искаме да хвърлим там мухата, спираме и сваляме върха. Това е. Давай сега сам ти. Давай се. Ехей, браво. Давай, затваряш, въртиш. Да ти покажа още една част от оборудването. Това е кеп. То е с силиконово покритие или изцяло от силикон. Това е да щадим рибките, защото балканската пастърва е много нежна рибка и за да я опазим,
трябва да имаме и такъв кеп. Друго важно нещо е, ако нямаме кеп, да си темперираме ръката, да я издържим в водата, да изтини ръката ни и така като хванем рибката, тя няма да получи температурен шок. Деца, аз съм Иван, ще бъда вашия учител за разпознаване на риби. Това е Русана, тя е художник, ще ви помага с рисуването на рибите. Защо днес ще учим за рибите? Знаете ли каква важна функция те изпълняват за реките? Знаете ли? Моля? Не, те могат да плуват. По-важното е, че трябва да запомните, че рибите са важни за пречистването на реките. На последния час ще имате възможност да наблюдавате всички тези боболечки, извадени на живо от реката, които са храната на рибите. Но те заедно с рибите участват в важната функция за пречистване на реките, която функция е важна за всички нас като живи организми, тъй като ние пием вода от тези реки. За да бъдат чисти, трябва да бъдат съответно да ги има рибите в реката, да ги има и бентуса в реката. Днес сме на река Черни Осъм, която, знаете ли къде се влива река Черни Осъм? В кой водосбор? Има три възможности: Дунавски, Черноморски и Бяло море, Егейски водосбор. Знаете ли? Предположение? Черноморски, тя е в Черноморски, но е в водосбор Дунавски се води. Дунав се влива в Черно море. Основна наша задача е да се научим да разпознаваме някои основни видове риби в нашите водоеми. Всички ли знаете, че това е щука? След сома, щуката е втория по големина хищник, като характерното за нея, за разлика от сома, голямото око, тъй като тя изцяло разчита на зрението при своя улов, и голяма глава с голяма уста, тъй като обикновено видовете, които се хранят с риба, каквато е вид са хищните, имат голяма уста, тъй като трябва да поемат много по-едра храна. Бялата риба или още смадок, тя също се среща и в реки, среща и в много от нашите язовири. Голяма риба какво прави впечатление? Голяма глава, долу-горе 1/4 от размера на тялото, голямо око и голяма уста. Балканската пастърва. Лесно ще я разпознаете по черните точки по гърба, червените отстрани. Балканската пастърва, тя също е хищна риба, но тя се храни и с много от тези боболечки, които ви показах на това табло. И виждате, че при нея главата е по-малка, устата е по-малка, тъй като тя не е толкова приспособена за хранене само единствено с риба. И тя е символа на чистите води, чистите реки, реките, от които ние пием вода. В момента сме в планинския водосбор на река Осъм, където балканската пастърва е основен вид. Рибата костур, тя до някъде наподобява бялата риба, нищо, че е много по-умален размера тук, но в действителност те са родственици, но са съвсем различни видове. За разлика от бялата риба, костура, той се храни много често и с дънни безгръбначни, различни видове насекоми, обитаващи дъното, не само с риба. И последния вид, в който искам така да ви обърна внимание, това е бялата мряна. Защо искам да ви я покажа? Ако отидете на река Марица, на река Струма, на река Места в Южна България, там бяла мряна няма да видите. Но тук на река Осъм, по-надолу, това е вид, който се среща само в Дунавския водосбор у нас. И бих казал, че е символа на всички реки от Дунавския водосбор. Вид, който се размножава само в течащи води и за това, за да съществува, е важно реката да тече, както и балканската пастърва. Костур, щука, бяла риба могат да се размножават в язовири, в блата, докато бялата мряна и пастървата се размножават само в течащи реки. За да ги опазим, ние трябва да поддържаме реките чисти и те да могат да текат, да не ги преграждаме, да не правим блата от тях. Това са видовете бяла мряна, отново, платика, вид на Дунавския водосбор, в реките го има. Сом, каракуда златиста, пастърва, костур, главоч, също много характерен вид за горните течения в Дунавския водосбор, за съжаление изчезнал в голяма част от реките, и шаран.
помощ. Гръбната перка е много специфична. Предния лъч, виж колко е изразено по-дълъг от останалите, какво се прибирате. Много малко хора искат да рисуват платика. Аз съм много ще взе да рисуваш платика. Ето тези, вижте, всички шарана, всички риби имат хрилни капаци. Те са твърди, края на главата завършват с хрилни капаци, отдолу се намират хрилните органи, хърлете така известни, чрез които рибите дишат. Биологичното разнообразие на нашата планета. Всъщност, нашата планета е неповторима и единствена. Нито една друга планета, известна на нас, нито едно друго космическо тяло все още няма установен живот. И човека може да живее само на планетата Земя. Животът е уникалното на планетата и я прави единствен наш дом. В продължение на милиарди години се е оформил този живот и се е приспособил към тези специални условия. На всяко място са се приспособили група организми или пък представители на един вид, които са с по-специфични особености. Ако искаме да опазим живота, трябва да опазваме отделните видове, отделните екосистеми, дори отделните разнообразия в рамките на един вид. Виждате как са свързани нещата. Опазваме всичко, колкото можем, на определени места. Понеже не мога да опазваме само мечката, да кажем, защото тя в зоопарка не е опазена. Тук всичко е препарирано, но в планината са живи. Например, пускането на рибките е помощ за балканската пастърва. На края на зеленото училище, бъдещите рибари пуснаха в реката малки риби, които един ден ще станат красиви, големи пастърви. Зеленото риболовно училище бе организирано от Сдружение Балканка, Сдружение Черни 8 и Природонаучен музей Черни 8. То нямаше да се случи и без желанието и помощта на организации от цяла България и приятели. Макар и само за един ден, малките риболовци научиха най-важното. За да има красива и чиста природа, трябва да я пазят. За тези си знания те получиха специални дипломи. И ако един ден пътят ви отведе до село Черни 8 и се потопите в чистите води на реката, знайте, че и децата от Зеленото училище са помогнали този район да се нарича Малката Швейцария.